Тони, искаш ли да слезеш да играем? Пиросите мен сега не ме пускат, защото е много жега вънка. Трябва 5 часа да стане. Хайде те вашите няма да разберат, хайде. Роси, Лело, нали сме се разбрали? Тони, преди 5 часа няма да го викате. Той нашия часовник показва... Той има читателски дневник да си пише... Пипи дългото чорапче още не е прочел, а пък вънка какъв припек е, направо мога да покяса човек. Мамо, моля те, няма да ми стане лошо, обещавам. Тони, мамо, значи няма да се разправяме сега. Разбрали сме се. Роси, ти виж няма какво да прави и ти веднага да слезеш пред блока. Мамо, не е така. Айде, Роси, лело, после след 5 часа ще играете. Че сега направо лошо мога да му стане на човек. И, нали сме се разбрали, преди 5 часа не го викайте. Стига сте звъняли на този звънец. Значи хората си почиват, бебето спи. Ти читателски дневник нямаш ли да си пишеш? Майка ти знае ли, че си навънка? Тя е на работа. Да, то затова си е навънката по това време.